Пелетната камина е модерна и икономична, но ако коминът не е правилно избран, започват проблемите, а именно конденс, корозия и задимяване. Ето какво трябва да знаете. Пелетните уреди работят с вентилатор и по-ниска температура на димните газове. Това ги прави по-ефективни, но създава едно неудобство – по-големия риск от конденс. Затова коминът за пелетни камини има специални изисквания. Пелетите отделят по-киселинен конденс. Затова коминът трябва да е от нареждаема стомана, устойчива на корозия. Най-често това са IC304 или в по-тежки условия и режими IC316L. При пелетните уреди изолацията е ключова. Двустенният изолиран комин държи газовете топли, тягата стабилна и спира конденза. Неизолирана външна тръба почти сигурно води до проблеми. Пелетните камини работят с по-малки диаметри. Най-често FI80 или FI100 според мощността или изхода на уреда. Ако диаметърът не е правилен, вентилаторът не може да изкара правилно газовете. Обикновено камини до 35 кВт използват FI80, а камини над 35 кВт използват FI100. Всички връзки трябва да са плътни и добре уплътнени, защото пелетната система работи под налягане от вентилатора. Сглобяването е в правилната посока, за да не изтича конденс по фугите. Комините, димоотводите и тръбите на Балкан Енерджи са перфектно уплътнени, така че няма да имате нужда от допълнителни уплътнения и съединения. В отделно видео ще направим демонстрация на сглобяване на комин и ще се уверите. Хоризонталните части трябва да са кратки и с наклон нагоре към комина, за да не задържат конденс и сажди. Задължително се слага тройник с ревизия, защото пелетите оставят фин прах и сажди. Така поддръжката е лесна и безопасна. Обобщено, за пелетна камина ви трябва инокс, изолация, правилен диаметър и плътни връзки. Това гарантира чисто горене, без конденс и без ядове. Ако се колебаете кой комплект е подходящ за вашия уред, разгледайте готовите ни системи на balkanenergy.bg или ни се убедете. Даваме безплатна консултация.